Днес ще си поговорим за къща на инфуенсърите и стратегиите. Ще се опитам да обясня какво е моето мнение за целият този хаос, който се случва вътре. Кой играе добра стратегическа игра и кой прави ужасни грешки. Останете с мен, за да ви обясня целият този хаос, който се случва вътре. И какво мисля до тук за предаването. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново с мен от Много се радвам, че отново сме заедно, че може да си коментираме всичко, което се случи до тук в къщата на инфлуенсърите, тъй като наистина избухва бомба, много хора коментират за това какво се случва вътре, че в епизодите има само единствено стратегия, обяснение, наговаряне и така нататък кой е крив, кой е прав, кой е в силна позиция за това. Аз, така като един фен на стратегиите, фен на социалната игра, се чувствам длъжен да обясня какво е моето мнение, как аз виждам нещата. Накратко ще се опитам да разплета този много сложен и заплетен възел, който се получи в стратегическата част на играта. Много хора критикуват формата до тук, че твърде голяма част от епизодите е заед с наговаряния и стратегии, но честно да ви кажа, аз много повече предпочитам това, отколкото плюене в устата, сексуалност, Тиндър, слаб срещи, гош срещу 15 момичета и всякакви такива неща, които в момента са модерни в YouTube, за деца разбира се. Контент, който на мен лично не ми харесва. Окей, нека го има, но аз не го одобрявам. Но Естествено, критиката ми е и, че прекалено много неща се правят, прекалено много неща се говорят и като че ли се прекалява наистина с тези разговори, трябва да има баланс. Дори в един Survivor, да, голяма част от епизода е на показва се кой с кого играе, социална игра, но все пак имаш игри, имаше съвсем нормални неща, които се случват в ежедневието на играчите, така че това според мен трябва малко повече да се засегне. Видяхме първоначалната стратегия на големите стратези, весела Георги. Джорката от волята Даниел и Виктория. Те са, така да кажем, основното ядро, около което се върти тази стратегия и, разбира се, Известна част от инфуенсерите, от по-известната групичка хора, но голямата грешка при тях е, че са твърде очевидни. Още от втория ден те започнаха да се събират, да се отделят, да говорят само единствено с себе си, да отблъскват другите, когато се опитват да идват при тях, което направи много лошо впечатление на останалите играчи и честно казано не се прави така. Да, нормално е да... Се харесваш с някой в началото, да се оговорите да играете заедно, но това да се затваряте в така да кажем една секта ваша си и да не допускате никой отвън, това е една от големите грешки, които немалко хора правят в тези типове предавания. Харесват се с някой, просто си говорят само единствено с него. Не, не се прави така. Важното е още от първите дни е ти да можеш да комуникираш с повече хора, да видиш, да усетиш кой какъв е, да усетиш цялостното усещане на хората около теб. С кого би могъл да играеш, с кого така да кажем се отблъсквате. Аз не казвам ти да играеш с хора, които не харесваш. Абсурд, далеч съм от тази мисъл, но все пак ти трябва да разучиш всичките ти опции защото обикновенно нещата в една такава игра не са праволинейни. Ти трябва да се съобразяваш с многото изненади в предаването. Един може да си тръгне по свое собствено желание, друг да се контузи. Като цяло нещата постоянно се сменят и ти трябва да си максимално адаптивен, да може да реагираш на това, което се случва. Затова грешката, голямата на тези 4 е, че така да кажем, те се затвориха в тяхната си социална групичка, с тяхната си стратегия, казаха си, ние сме страхотни, ние сме първите, които правим стратегия и ние ще успеем да не диграем другите, но това е голяма грешка, когато го правиш толкова очевидно. Не се прави така. Да, оговорете се, да, говорете си, бъдете си близки, но не прекалявайте и най-вече не пречете на други хора да говорят стратегия с вас. Обаче така не се, не се играе. Не може още първи. Не, втория ден ли там, кога беше преди нашата битка, събра ги всичките отвънка тяхната, тяхното племе и си ги събра вънка и аз тръгвам да излизам и ми викат, не, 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 няма да стане. Защото си говорили и кой ще такова. Така не се прави, моето момче. Според мен те твърде рано започнаха с стратегията, като Дания е добър пример за това. Много хора го казаха. Още във втория ден той е събрал, така да кажем, своята група там на инфлуенсърите и е направил едно своеобразно разделение по отбори, казал е ние трябва да изгоним тях, трябва да сме заедно, трябва да сме един и избързваш. Значи Дани се опитва да бъде стратег, опитва се да бъде лидер, но прави много грешки и прави много необмислени неща много хаотичен и буквално направи 100 грешки до тук. Не се прави така. Трябва да изчакаш, трябва да помислиш, трябва да се обереш първоначално и да се ориентираш кой на къде е, къде го духа вятъра всеки един от играчите, така че да можеш да използваш своите силни страни и неговите силни страни на човека, с който искаш да играеш. А не още от първия ден да си кажеш, аз си играя с тия хора, точка. Не, ти не знаеш дали можеш да им имаш доверие. Трябва да се тестват взаимоотношенията. За съжаление, другия минус, който според мен отблъсна много хора, бих казал, че наистина беше минус а и наистина беше безинтересно е, че в някои от епизодите просто се повтаряше едно и също. Събираха се, а, примерно Весела и Жорката, говориха се едни и същи неща, а след това пък идваше Дани, с него си говориха същите неща. А, повтаряха ги по няколко пъти, уговаряха се, което според мен е наистина е голяма грешка и трябва Малко да се успокоиш, когато играеш играта. Другото, което видяха, е, че те постоянно а, отиваха един пред друг, променяш се плана. Това е голяма грешка, така постоянно да минаваш от цвят на цвят. Трябва, за да си успешен, да направиш нещата максимално тайно. Да не се набиваш толкова много на очи, каквото те направиха още от началото. На практика това, което се случи е, че те привлякоха очите на всички върху себе си, всички усетиха и видяха, че те играят сериозно играта и се опитват да ги предсакат. Просто тяхната реакция беше ответна на това, което щеше да дойде върху тях и бих поздравил останалите, които а, са извън тази групичка, за която говорим, че реагираха толкова бързо. Виждали сме в Survivor хора, които доста време им трябва, доста хора от тяхния отбор трябва да отпаднат, за да се сетят да играят стратегически, докато тук Останалата група много добре и бързо се събра. Играт Дори да даже решихме да бъдем толерантни и да се съобразим да не играем. Даже да, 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 да. решихме, че няма да го номинираме, разбираш ли? Не знам, не знам, не знам. Това, което Дани каза е много грешно, защото по-скоро те се извъртяха, когато усетиха, че другата група ги превъзхожда, че имат мнозинството и че са от губещата позиция. Затова смятам, че Дани въобще не е обективен и не може да погледне нещата отстрани. Ето аз като обикновен зрител отстрани ви казвам, че в случая те загубиха предината и точно за това бяха готови да се извъртят. Когато имах честа и радостта да обсъждам любимия ми сезон на българския Survivor, а именно скритият идол, когато си говорих с част от играчите, те много често повтаряха една ключова дума, която в случая тук много въжи. Думата беше параноясване. Трябва много да внимаваш да не изпаднеш в това състояние на постоянна параноя. Трябва да започнеш малко по-бавно. Трябва да се окупитиш. Разбирам, че когато влезеш в реалити предаване, Нещата са твърде много, ти си залят буквално от една вълна на нови хора, много нови идеи. Ти не знаеш какво да, да направиш, особено когато идват номинации, и потенциално ти може да си първият човек или един от ранните хора, които отпадат и още не си свикнал в тази среда. е нормално да има капчеца параноя, но тук идва зрелостта да успееш да притъпиш тези чувства, да се успокоиш и да се намираш в златната среда, нито да си твърде параноичен, нито пък да си твърде уверен, защото двете крайности ще ти изядат главата, това сме го виждали стотици пъти в Survivor и във всякакви такива социални игри, че когато не си достатъчно добре балансиран, ти изпадаш в тези крайности и това ти предсаква играта. Смятам, че тук се получава точно параноята. Весел е страхотен пример за това. Тя беше пренавита. Още от първите дни тя започна твърде много да говори за стратегии. Личеше, че е а, притеснена в един момент, че евентуално могат да изгонат нея. За това какво се е видяло, какво ще си кажат хората отвън. си, че тя е неопитна и до някъде наивна. Макар че. Тя влиза с самочувствието, че може да играе тази игра стратегически. Всъщност фактите показват, че не, тя не може. Тя играе много повърхностна игра и твърде пренавита игра. Според мен тя сама си направи мишената. Може да е малко по-обрана, може да е малко по-спокойна. Обикновено такава игра като нейната трябва да започнеш да играеш почти към края на играта. В началото трябва да си внимателен, трябва да наблюдаваш и а, да не правиш такива... М Резки неща, каквито тя направи. Според мен с това поведение, което тя показа, тя загуби доверие на останалите и е обречена, най-вероятно ще повлече и хора с себе си. Затова трябва много да се внимава с кого а, ти влизаш в а, коалиция и с кого си близък в такава игра, да не те повлече наистина надолу. Това, което тя може да направи, просто да задържи тези бушуващи в нея емоции, да се опита да играе спокойно, да играе хладнокръвно, както се казва, да преброи до 10 и тогава да мисли и да действа и да прави такива а, атакуващи стратегически неща, защото понякога в а, твърде голямото си желание да играеш една супер хитра и умна игра и стратегическа, ти правиш огромни грешки и буквално се самозакопаваш. Защото ако не се отметнат, им прави евела. Да. Но ако се отметнат, та е случително женска постъпка. Кико пак, не беше много Пак е част от играта. Не веси! Това не е женска постъпка, както ти казваш. Това е играта, така се играе. Няма как да дойдат и да ти кажат нещата право в очите, както и вие, когато бяхте в силната позиция, не отидахте при тях и не им казахте нещата такива каквито са, а пазехте тайна. Защото така се прави. Така че съвсем нормално е той да ти каже нещо и след това да се отметне при положение, че той беше един от хората, който искахте да махнете и най-вероятно, ако сега оцелеете следващия или по-следващия път, той ще а, си тръгне. Така че според мен тук отново показва своята наивност, веси. А какво да кажем за жорката? До голяма степен според мен той се води твърде много по нея и има голям шанс точно тя да го дръпне надолу. Дори самия той сам се усети той сам си призна, че са пресолили манджата. Пресолихме манджата със сигурност с тези коалиции и всичко. А, аз още от самото начало знаех, че ще имам мишера на главата, знам ми се тръгна по-полека, обаче много неизвестни бяха в уравнението. Дани ни събра на градината, всички се изплашиха, после продължихме да натискаме коалицията, после Дани реши да каже, че примерно ще стреля по Янков, другите се лъгаха и сега всеки е несигурен в нас, очевидно ние нас суматоха и смут. Това е лошото при него и при весие, че каквото и да им мина през ума, те веднага гледат да го споделят. Според мен, ако искаш да си успешен в такава игра, трябва да имаш малко филтър, малко цетка на устата и да внимаваш какво казваш, на кого го казваш. До голяма степен, когато видяха, че са в неизгодна позиция, те започнаха да обикалят, да търсят нови съюзници, да им казват всичко. Ние видяхме, че няколко различни версии те са казали на останалите, което... Няма как да не направи впечатление и а, дори това е повод останалите да ви нападнат и да кажат ето те се целиха в първи, във втори, в трети, как може да ми имам доверие? Не се прави така. Трябва добре да си премислите нещата и тогава да действате. Според мен наистина жорката също е твърде пренавит, разбирам го, той си е просто такъв характер. Дори в Игра на волята го видяхме, че... До някъде правеше такива грешки от припряност, от прибързаност. Тук същото го прави, макар че той има опит с стратегиите, според мен прави огромни грешки в играта до тук. Ай да, самия факт, че той е бил вътре, му помага той да има самочувствие, което самочувствие обаче е тук може да му изведе главата, защото той прави твърде големи грешки. Щом дори хора, които не са навътре с, с стратегиите, го забелязват това нещо и са готови да направят ответна реакция, това е много лош знак. Не може, значи говорят с едни хора, те им отказват и после ги викат по още 6 пъти. И викат абсолютно всички, един по един, сега ако отиваме на разпит. Абе ти сам нали ще гласуваш за то, нали ще гласуваш за Янков, после отиват и казват на другия съвсем друго, те и те са толкова се оплетоха, защото жестоко се насраха, ама жестоко. Другото, което ми направи лошо впечатление в тяхната коалиция е, че те твърде често сменяха мишената, твърде много мишени имаше, премисляха всеки детайл, твърде много, сменяха го, по дестина пъти го обсъждаха. Първо беше Янков, след това Кико, Алекса, след това пак, пак на Янков се върнаха. Буквално те са готови да е всеки, само и само да е удобен за тях, но не се прави така в началото. В началото обикновено дори бих казал, че в първите номинации трябва да махнете тези, които са неутрални, примерно както е Антонио или някой, който е малко по встрани от играта, така че да не е фатално наистина, докато постоянните мисли, които минаваха през главата им, те ги казваха, разпространяваха ги, сами се филмираха и това им попречи наистина много. Това, което правиш с тези действия е ти просто да създаваш паника и недоверие в останалите, което е най-голямата грешка, защото вие знаете много добре, в такъв тип предавания най-добрата валута, най-ценната валута, това е именно доверието колко хора ще ти имат доверие. И когато ти играеш по този дързък начин, когато ти постоянно казваш различни имена, когато ти лъжеш останалите и те те усещат, ти губиш тотално доверие в тяхните очи и ти си обречен буквално, защото мнозинството ще вземе решението най-вероятно тук. И резултата от това беше съвсем логичен и нормален. Останалите така наречените аматьори в коалициите се обединиха и те в момента държат силата на тези, които са влезнали за да играят стратегически. Това е наистина нещо, което хората, които ще влизат в реалити предавания, трябва много добре да изучават и да анализират как могат да направят грешка, особено ако влезнат с голямата кисия, както се казва, и са супер подготвени. Примерно, аз ако влезна в реалити предаване, много хора ще се кажат, да, той обича да гледа социална и стратегическа игра, той ще е подготвен. По-скоро ще искам да влезна с малки очаквания, с скромни очаквания, ще се опитвам просто да се нагаждам и да наблюдавам ситуацията и разбира се най-вече да бъда лоялен коалиционен партньор, което е най-важното в тези игри. Не да се хвърляш веднага с главата надолу, да играеш стратегии, да мажеш, да лъжеш. Не, това ще ти попречи в играта. Но, няма да говорим само за лошите примери. Искам да похваля един човек, който според мен много добре си играе играта, което аз не го очаквах. Не, че го подценявам, просто в първите епизоди видяхме твърде малко от него, почти не се показваше. Но в последният епизод Азов ми направи много добро впечатление. За който искам да гласувам, няма ви хареса. Ми, възможно И да. възможно, е, възможно е това нещо, съгласни сме. Окей. Okay. Да, смисля... ще го съм за нея, честен съм за окей, окей, okay, okay, това е. Начина по който действа. Той си личеше, че е много обран. Не говори твърде много, но говори там, където трябва, когато трябва и казва много точно нещата. Другите може да кажем, че твърде много говорят, докато той действа което за мен е перфектната игра. Дори според мен е по-добре да си малко по-тих в началото, разбира се, не да си изолиран, но да си малко по-тих, да не изглеждаш като опасния стратегически играч, но в крайна сметка ти да премисляш ходовете си и да внимаваш какво правиш и най-вече да се опитваш да имаш хора, на които да вярваш. Какво смятате да правите? Аз знам всеки какво смятате да правя. Ами и аз, от странното част не знам. Въпросът е, че ти с ще ма има изуга. Не, не, не съм, честно ти казвам, че опциите са много и затова сега те питам, понеже както ти казах, Череп, че е, опциите са е, много. Вчера съм питал, каза, че за Кико ще гласува. Личи си, че той говори твърдо, говори с самочувствие, говори в позицията на човек, който държи силните карти. Точно така се прави. Той е в контрол на ситуацията до този момент. Това ми харесва и нямам търпение наистина да видя да повече от него. Аз смятам, че наистина той ще е скритото благословение за този сезон. Много ми харесва и все пак не трябва да се подценява този човек. Познавам много добре реалити предаванията. Вие сте гледали немалко видеа от него, в които той анализира Big Brother или всякакви други реалити предавания. Така че той знае какво прави със сигурност и го прави много добре. А и нека да сравним добрите играчи в Survivor. Аз много обичам да правя аналогия с Survivor, защото това е царят на стратегическата игра. Там как играят добрите играчи? Те в началото, когато влезнат, се опитват да градят доверие, опитват се да се социализират, да се запознаят с максимално много хора, да опознаят другите и другите да ги опознаят, да могат да си имат доверие. И когато дойде момента да се номинират хора, тогава ти береш плодовете от тези, така да кажем, взаимоотношения, които си изградил, от връзките, които си направил, вече хората, с които ти си имате доверие, просто отивате, казвате, този човек е най-подходящ, обсъждате и готово не е нужно с дни да се обсъжда кой да бъде елиминиран. Това пречи. Аз дори не съм го виждал много често в Survivor, особено в последните сезони. Буквално добрите играчи отиват, казват си две-три думи, оговарят се, дори както се казва един час преди племенния съвет и край. Плановете им се случват точно така, както трябва. Защото колкото повече а, предъвкваш една тема, особено това кой да изгониш, толкова по-зле става, толкова повече се обажда параноята, толкова по-лесно тази информация може да изтече някъде и това пречи. Затова опитните играчи не предъвкват твърде много коалициите и стратегиите, а просто се опитват да са социални, опитват се да градят връзки и най-вече да градят доверие едни с други. Едно последно нещо, което ми прави Впечатление до тук в сезона е, че има няколко двойки в предаването. От една страна е Янков и Валерия, Дани и Вики и Жорката и Веси. Сега, кои от тях са любовни двойки, кои са просто приятели, кои са просто а, стратегически коалиционни партньори, няма как да знаем, това ще го видим по-нататъка, но според мен... А ти постоянно да се събираш с един човек, да си толкова близък само с този човек е много опасно за твоята игра. Виждали сме го много пъти в Survivor, много се набиваш на очи, защото ако ти си твърде близък с някой, ако ти постоянно и само си говориш с този човек, а, вие ставате огромна мишена, защото дори вие да имате една голяма коалиция, все пак вие двамата играете като един, но имате два гласа, което е много силно и прави впечатление на останалите и обикновено... Такива двойки гледат да се разделят за това. Много е голяма грешката да влезеш в реалити предаване и да създадеш такава двойка. Не съм дошла тук да манипулирам и да правя интриги и да заблуждавам. Е че... Аз съм дошла да ви кажа. А, да, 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 аз не, не съм дошла да заговоря, че досвашвам. Защото съм тук да си ми е готино да си стоя и каквото стане Ще Виждаме и други пък като Валерия, който грам не иска да играят с, играта стратегически или поне тя така казва. Аз мятам, че тя е грамотна да играе тази игра, но все пак това са нейните думи. Но ако ти не играеш стратегически вътре, ако ти се изолираш и просто си влезал да се забавляваш, то как наистина какво правиш вътре? Защото правилата на играта са такива, че да кажем хората се елиминират чрез гласуване. Ти трябва да се адаптираш към играта. Да, може би ти в твоята глава играта е една, ти си влезнал да се забавляваш, да си плюете в устите, да си спите в едно легло, но играта те настига твърде бързо и ако не се адаптираш, ти просто ще бъдеш изгонен. Щом си над нещата, значи няма проблем. Като цяло ми прави впечатление, че хората в къщата на инфлуенсерите играят в пясъчника на детската площадка на стратегиите, докато, например, Survivor е човешкия шах. Но все пак бих казал, че има добри наченки. Смятам, че има развитие от предните сезони и има и много положителни неща, които да видим. Те първо гледаме с интерес кой как ще играе. Радвам се, че отново бяхте с мен в това видео. Надявам се, че ви е харесало. Кажете вашето мнение за стратегиите, които виждате до тук в играта и кои са ви най-симпатичните образи до тук. Благодаря ви изключително много, останете с канала на Outcast BG и многото нови и различни неща, които предстоят до нови срещи.